This is new productions of Fato TV. Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалният живот. Мислех си, че всичко имах и накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах и накрая към Бог се обърнах с молба да те да прегърна. Ти, Боже, над мен си се смилил, Ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени, Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето. Чакахме те всички ние, молехме се за тебе, Сине, и щом лицето ти видях. Aga Eşref, aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref, aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Vay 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 Eşref abi, aramıza hoş geldin. Soru da şöyle, keyifler yerinde. Gucci takımlar, şekilsin abi. Arabanla Ferrari, kıyassın abi. Eşref Rüya. Eşref Rüya. Aga Eşref, aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. Aga Eşref, aga tek. Siz hepiniz Eşref tek. This is new productions of Fato TV.